Сега тук имаме едно пространство, на което искаме да направим нещо като детска площадка на Алис. Идеята ми е да се направи тук пясъчник. Даже сме рамкирали, то не се вижда на камерата, но идеята е 120 на 120 тук да бъде пясъчника, а там да направим нещо като мъд китчен. Сега трябва само на първо време да се изравни. Ей, затова трябва да и се направи пясъчник, защото там ще има домати и няма да може да си играе. И ти ли искаш да помагаш, мам? Тя иска да ти покаже как се прави. Малка лопата ли си имаш? Али си я премери. Достатъчно голям ли е? Добре, че баща ми има инструменти, с които да си улесним работата. Тази дъска реално е прекалено дълга. На нас ни трябват 140 см, така че ще я направим направо на две. Достатъчно дълга е. Имаме ги 4 дъски, сега трябва да ги лакираме. Оказа се обаче, че нямаме лак, така че отиваме до близката железария да купим. Ето го цвета, който се получава. Чудехме се дали да го боядисаме в различни цветове, да е по-шарен и цветен, само че май така естествен повече ни харесва. Никой не се е чудил за цвета. Аз се чудех. Нова седмица сме. Продължаваме с проекта по пясъчника. Сега ще ви покажа докъде сме стигнали и какво трябва да свършим днес. В крайна сметка пясъчника ще е 140 см. Това са вече готовите страни. Боядисахме ги миналия път с лак, изсъхнали са и днес трябва да ги вкопаем в земята, като някъде до тук трябва да влязат. И след това с ето тези планки ще захванем дъските ето така. Докато аз вкопая дъските, Илия ще пресее пясъка, само че този няма да ни е достатъчен и ще трябва да се купи още, понеже пясъчника всъщност ще го направим по-голям от планираното.
отиваш, мамо? Още малко ще трябва. Само да видим сега дали е равно. Почти. Значи от този край трябва малко да го вдигна. Обаче ще ме съсипе тук, ако не е прав ъгъл. Така че с това ще измерим. Супер! Значи, като ми свърши майчинството, се преориентирам в строителството. Сложихме една планка и защото се похвалих, разместих после покрай другите дъски и сега това трябва да го оправим. Сложихме и подложката. Ето тук и тук малко наставяхме, ама не е проблем. Въпросът е просто да се сложи такава подложка, за да не излиза отдолу трева. И сега вече можем да слагаме пясъка отгоре. Къде го носиш? В големия пясъчник. С филията хляб. Алис? Да, пясъка този трябва там да отиде. Айде, занеси го там. Ти си ядеш сега хляб. Няма се занимаеш с глупости. Супер става според мене. Естествено трябва още пясък. Това е много малко. Само че ще трябва или да купим чувалчета, или да се поръча някакво камионче, което да докара пясък още. Ще видим. Алис? Тати? Тати отиде да вземат камионче. Да вземат камионче с пясък. Ела да видиш докъде ти е пясъчник. Ела да видиш дали го одобряваш. Харесва ли ти? Хихи. Абстрахираме се, че не сложихме изобщо където трябва найлона, но да ви кажа колко излиза. Значи това е 1 тон пясък и излиза 30 евро, като има и транспорт това камионче, който струва 25 евро. Но така или иначе пак излиза много по-изгодно, отколкото с чувалчетата, защото те бяха горе-долу 25 кг, 20 евро.
Готов е пясъчника. Сега ще има да си се рови тук по цял ден. Нали, мамо? Пясъчника е готов, видяли сте, много ми харесва как стана. Естествено, има още някакви малки довършителни работи, за да стане малко по-естетик. Също така трябва да сложим покривало. По принцип сме взели една подложка от Декатлон. Тя се води подложка за палатка. Само че се надявам да играе ролята на покривало. Ако не, ще поръчам някакво по-бюджетно от Тему. Пясъчника ни излезе около 60 евро, като имайте предвид, че 55 евро е само пясъка и сме купили отделно само лак. Реално дъските си ги имахме тук, всякакви други материали, които ни трябваха, си ги имахме и не сме давали пари за тях. Според мен по-добрият избор наистина беше да си го направим ние сами, тъй като първо излиза по-бюджетно, а второ така си го правиш както на теб ти харесва, без излишни някакви неща. Например, тези, които съм гледала в интернет, имат сенници или пейки. Според мен пейка абсолютно не й трябва, тъй като тя ще седи и ще си рови в пясъка. А пък нашия пясъчник го позиционирахме точно под грозето, за да може то да прави сянка и съответно смятам, че сенника няма да е нужен. Всички останали подобрения, които ще направим по детската площадка, ще ги видите в друг влог. Благодаря ви, че гледахте този, че останахте до края. Надявам се да ви е било полезно и интересно и до скоро!